Виждате Toyota Corolla хибрид. Първа регистрация 17.03.2022 година. Десет години гаранция. Автомобилът е в перфектно техническо състояние. Едно 1.8, 122 конски сили. Идеален цвят, който не се цапа. Хибрид. Визуално, вътрешно, външно състояние перфектно. Продава се с два броя гуми с джанти, алуминиеви джанти. В момента са зимни, има и летни. Bridgestone, близак. Най-добро качество японски гуми, произведени в Германия. Както казах, 10 годишна гаранция на автомобила. След малко ще вляза и вътре, за да видите за какво става въпрос. Автомобилът се сменя поради факта, че се купува електрически, а този е хибрид. Този автомобил гори 36-37 на 100 лятото при спазване на знаците, пътните знаци по време на път, а зимата 4.1, 4.2 до 4.3, в зависимост от това колко време работи на място. Ето го отвътре. Дано да се вижда добре, защото слънцето блести. Току-що го измих. Както казах, идеално състояние, перфектно състояние. Поддържан автомобил. Всичко в Toyota. Гаранцията върви с консумативи, дори гумите, летните в момента са на хотел в Toyota Велико Търново. Идеален автомобил. Ето го отвътре. Автомобила е идеален. Който го закупи, няма да сгреши. Нека да влезем вътре и да видим километрите. В момента е запален, но поради факта, че е на ток, той въобще не работи двигателят. Чувате го. Десет годишна гаранция. 17.03.2022 година, закупен от Toyota Велико Търново. Английска сглобка. Ето го автомобила и вътре. Сядам. Мултимедията работи идеално с кабел, зареждане, абсолютно всичко, което е необходимо на автомобила, го има. Всякакви системи за сигурност. Сега ще видите километрите. 4.2 разход. Точните километри са 21 255 към момента. На 2 години и 9 месеца автомобил. Поддържан, хубав, чист, запазен автомобил. Както казах, перфектно техническо състояние. Уредбата е идеална. Автоматична скоростна кутия, 122 конски сили. Лятото 3.6, 3.7, зимата 4.1, 4.2. Продава се поради закупуване на по-висок клас електрически автомобил. Идеална цена за този автомобил с два комплекта гуми. Зимни и летни с алуминиеви джанти. Toyota Велико Търново. Всичко се прави в Toyota, без компромиси на автомобила.